Тежки времена не живееме, как изстинахме един към друг се вижда. През година-две се събираме, проблемите затънахме. Свърши обичта ни към ближния, както е била във времената стари. Злоба и пари движат по света, не ни е страх и от смъртта. Беден или богат тръгва за оня свят, никой вече не знае. Коли пари се трупат, душите ни се лутат, нека сме добри. Беден или богат тръгва за оня свят и никой вече